Добър ден на всички в YouTube. Днес ще видите в град Варна как се прави домашен хляб. Рецептата е много специална. Николай Фишчев. Николай, ето го, виждате, той подготвя нещата. Рецептата е може би над 100 години. Но сега предава се от баща на син. Предава се само от баща на син. И наистина очакваме вашите коментари. Виждате, водата е много специална. Да попитаме колко трябва да е водата. 300 мл. Чухте, скъпи... От кой извор трябва да налята водата? Все от раката. От раката. Значи запишете първо 300 мл. Вода от раката. Така. Следващото. Мерителна лъжичка и половина сол. Откъде е солта? Солта е от... Сузопо. Откъде е, бе? От Поморие. Може от Поморие да е, да знам. Лъжичка... Крайен случай от магазин. От магазина. Не, си от магазина. От Лидъл. Добре, Лидъл, да е. Съгласен. Там дали от Лидъл, няма значение. Так, без реклама. Вътре слагате, виждате солта. Водата е готова на масата. Вижте също и червеното вино, то също върви, но то е после. И виждате олио. Олио малко. Олиото откъде? На око. Олето... Сега ще ти кажа като прочета етикета. Олето на око, видяхте? Рафинирано слънчогледово олио, къде е произведено? Кауфланд. Произход Румъния. Охо, те си ми съседи. Така пиш. Друго олио не става. Става, става, с българско става също хубаво. Така. Това е шклипа вече, че. Кисело мляко се изважда. И фанелката на дърво трябва да е на петохода каляка. Да. Колко лъжички слагате? Две. Две малки лъжички. Кисело мляко. Какво е киселото мляко? Киселото мляко е да падне, но две е милблю. На Лидъл е млякото. Милблю. Не знам какво значи, но милблю. И брашното, естествено, най-важно. Трябва да бъде около... Не, около точно половин килограм. Половин пакет. Половин пакет, идеално. А брашното откъде? Брашното е София Мел Класик. Но може да бъде всякакво. Но да е брашно. Да, от пшеница трябва да е, не от царевец. Кюфтаците. Ето ви кюфтетата, виждате. А утре ще видите как се правят кюфтетата. А лъжицата откъде? Да, лъжицата е от Сър Пичук, Велико Търново. Да, но сега не знам как се казва. Това е захар. Захар, шкер. Две. А тя откъде е? Тя е от там. Маята е доктор Йоткер. Пробвах с друга, не е добре. Издава, ама... И накрая слагаме... Мая. Мая. Изпреваря ви въпрос и няма повече. С това подготовката е приключена. Нищо, бърка ли се? Нищо. А, това е. Това е. Ето виждате машината, хубаво от съседите да бъде. Ако не можете да си купите, съседите винаги ще услужат. След 3 часа ще видим финал.